8 часа вчера демократите, за да забавят един законопроект, говори лидера им. 8 часа! Става тук лицето Зафиров, не знае къде се намира, пелтечи, мълква и накрая сяда опозорен. Той не знае за какво става дума, къде се намира и най-вече не знае какво работи. Не се вълнуйте, виждам, че ръцете ви треперят. Моят въпрос е към заместник министър-председателя Зафиров. Ние вече сме задавали такъв въпрос преди няколко месеца, но за съжаление отговор не сме получили, както и разбира се не са се случили и нито една от заявените предварително мерки за предприемане на действия в този сектор. Става въпрос за демографските политики на българското правителство. И предишният въпрос беше свързан до някаква степен с това, защото в крайна сметка, каквото и да си говорим, всяка една държава се свежда до две неща – до хора и до суверенитет. България в момента няма суверенитет и е на път да загуби своите хора. В буквалния смисъл на думата. Всички знаем каква е ситуацията в страната. Разбира се, тя се отрича. Обяснява се, че това не е демографска катастрофа, това е нормален процес. Даже наскоро председателят на парламентарната група на „Има такъв народ“ Тошко Йорданов обясни как няма никакъв проблем българските млади специалисти, лекари да напуснат страната. На тяхно място щели да дойдат други, незнайно откъде, които щели да работят за $500. Страната ни в момента се изпълва с чуждоезиково, чуждоетническо население. Население, което дори не е от нашия континент. И този процес през последните няколко години придобива вече лавинообразен характер. По българското Черноморие на практика почти няма останала българска работна ръка, въпреки че същевременно Министерството на труда отбелязва как имаме 400 хиляди безработни българи в нашата страна, които обаче явно не могат да бъдат привлечени на пазара на труда, който предпочита в този случай да привлича непалци, бангладешци, индийци, малдивци, шриланкийци и всякакви още други, които можем да сетим от индийския субконтинент. Въпросът ми към Зафиров е следния: какви точно действия смята да предприеме българската държава в негово лице като отговорен за демографските политики заместник министър-председател, в какви срокове и с какви резултати? Защото по темата за демографията се говори само единствено в общи приказки, винаги от време на време по време на кампания, след това темата се забравя. Населението на България продължава да се топи. Благодаря ви, господин Костадинов. Времето ви изтече. Не съм свършил, госпожо Киселова. Това е много важен въпрос. И тъй като ако ние нямаме реални действия и нямаме реални предприети действия от страна на Министерството и от страна на Министерския съвет най-вече казано, рискуваме да загубим фундамента на нашата държава. А фундамента на всяка една държава са хората, човеците. Заповядайте, господин Зафиров, да отговорите на поставения въпрос. Уважаеми господин Костадинов, какво точно очаквате да ви отговоря сега на този въпрос? Кои точно мерки не са ясни, които правителството е заложило в своята програма? Кои мерки не са ясни? Най-важното условие, за да се създадат предпоставки за демографска стабилност, това е политическата стабилност в страната. Така че с Моля за тишина в залата. Моля за тишина. Свършихте ли с забележките? Министерството на труда и социалната политика е създало всички предпоставки за решаване на демографската криза. Благодаря. Желаете ли реплика, господин Костадинов? Заповядайте. Господин Зафиров, притеснен съм за Вас, не ми изглеждате добре. Вие въобще разбрахте ли какво Ви питам? Зададох Ви въпрос конкретен, очаквах отговор конкретен, нищо подобно не получих. Не се вълнуйте, виждам, че ръцете Ви треперят.
Само че наистина проблемът е много сериозен и не заслужава това изключително хашлашко отношение. Кои точно мерки казахте в момента от вашето, даже не мога да го нарека изложение, вашия отговор? Какво точно конкретно казахте? Да ви кажа ли как постъпват правителства, които действително са отговорни към своите народи в този случай? Защото такива проблеми има в по-голямата част от развитите държави. Отварям една скоба. Ако вие си мислите, че политическата стабилност води до висока раждаемост, се намирате в огромна заблуда. Ама в огромна заблуда. Най-висока раждаемост имат страните, които имат, за съжаление, изключително ниска политическа стабилност, да не кажа, че са в гражданска война. В Сирия има по-висока раждаемост, колкото България. Да не говорим пък за най-бедните държави, които трудно могат да се похвалят с каквато и да било политическа стабилност. Така че това, което говорите в момента, са пълни глупости. Ще ви дам една конкретна мярка. Една конкретна мярка, която е предприета примерно от една съседна държава като Гърция. Даже не една, ще ви дам две мерки. Ако искате, може да се записвате. Ако ви интересува, разбира се, темата с демографията и за оцеляването на България. Гърците след 1990 година преселиха от бившия Съветски съюз над 580 хиляди, близо 600 хиляди така наречени понтийски гърци. Знаете ли как го направиха с пари от Европейския съюз? Включително защитиха си програми и така нареченият Европейски съюз им отпусна милиарди, за да могат тези хора да дойдат, да се заселят, да получат къщи, да получат домакинства, стопанства, осигурим се изкупуване на продукцията, работни места. Всичко това нещо беше направено с програми на Европейския съюз. Сега като се приберете обратно във вашето министерство, питайте вашите сътрудници да ви намерят тази информация. Втората практика. Благодаря Отново ви, не ми благодарете, госпожо Киселова, стига сте ме прекъсвали. Моля за тишина. Втората Времето ви изтече. Благодаря. Не. Какво не? Не съм добра. Не съм добра. Какво не? Вижте, няма да се държи тук като някакъв свят февър. Не стига, че не получаваме отговори на всичкото отгоре, в момента си позволявате да се държите като човек, който просто не знае какво прави на това място. 2 минути изтеках. Не ми е изтекло времето. Ние не можахме да получим дори отговор на въпроса си. Задавайте. И втората практика, за която наистина може много лесно да разберете. Втората практика е свързана с създаване възможност на връщане на реимиграция на българските граждани. В случая гръцките граждани, които се завърнаха. 1 милион гърци се завърнаха обратно в Гърция. С финансови мерки от страна на гръцкото правителство. Това също може да го проверите. Не може да искате процедура преди да е приключила тази. Тази процедура не е приключила. Изчакайте, господин Ганев. Господин Зафиров, желаете ли дуплика? Заповядайте за процедура по начина на водене. Ще помоля всички народни представители да спазват времето, което е по начина на водене. Госпожо председател, виждате ли докъде стига самозабравянето ви на вас като управляващи? Емблематичен пример е така наречения вице-премиер, който той дори не знае какво работи като цяло и отговаря за нищо, освен да назначи 8 свои сътрудници, партийни секретарки някъде. Вие си позволявате да взимате думата за 10 секунди просрочване на времето веднага и да спирате микрофоните. БСП като цяло са брутално арогантни. Един олигарх включително командва от трибуната кой какво има право. ИТН в лицето на неговия заместник-председател на парламента играе ролята на фелдфебел, който да раздава справедливост. А вие си позволявате по същия начин да взимате думата. Само ще ви кажа, че вчера лидера на демократите в Сената, опозицията в САЩ, говори 8 часа, за да забави конкретен законопроект, внесен от президента Доналд Тръмп. 8 часа! А вие с цялата си арогантност тук самозабравили сте евролиберали, командвате за 10 секунди. 8 часа вчера демократите, за да забавят един законопроект, говори лидера им. 8 часа! Става тук лицето Зафиров, не знае къде се намира, пелтечи, мълква и накрая сяда упозорен. Той не знае за какво става дума, къде се намира и най-вече не знае какво работи. Защото взима само заплата за едно нищо. И вие също по същия начин. Господин Ганев, оскърбихте член на Министерския съвет.
Налагам ви наказание, порицание, защото обидихте член на Министерския съвет. Заповядайте, господин Балабанов. Помолих ви езика в пленарна зала от трибуната да бъде уважителен. Госпожо председател, от името на група 15 минути почивка. От името на парламентарна група 15 минути почивка.